Трябва да е забавно, трябва да е интригуващо, трябва да е грабващо, трябва хората, като отворят телефона, да гледат само това нещо, да купуват билети. Това трябва. Имаме новина. Тази есен няма да правим турне. А ще правим есенно-пролетно турне. Защото се оказа, че една есен няма да ни стигне. Това ще бъде едно гига, мега, ултра мащабно и яко турне в страната и чужбина. Ще обикалям с моя стендъп комеди спешъл "Хомеопатия за душата". Този път няма да се ограничим само с Европа. А първата в короната на турнето ще бъде на 6 ноември в София, в зала 1 на НДК за 5-ти път. Хоп! А ако искате да сте от първите, които получат достъп до билетите и 20% отстъпка, се абонирайте на линка в описанието. Или на линка в коментарите. Или, тук някъде трябва един линк. На него цъкате, абонирате се, получавате имейли, отстъпки и билети преди всички останали. Съвсем скоро пускаме билетите и ще обявим останалите градове, които ще обиколим. Не забравяйте да се абонирате. Гигатурнето предстои!